Здравейте, аз съм Ерика и днес ще ви покажем как бързо и лесно да монтирате пано Тера. Тук пред вас е пано Тера с размери 263 см. Паното Тера може да се изработи с ширина до 3 метра. Ще запълним едната от страниците на нашата пергола с пано Тера с различни разстояния между ламелите. В единия кашон са опаковани П профили, които се монтират вертикално, ляв и десен П профил. В другия кашон са самите ламели. Пристъпваме към монтажа. Първоначално монтираме вертикалните П профили ляв и десен към вертикалните ни греди. Центрираме и закрепваме. Ламелите ще се монтират на различно разстояние един от друг. Монтирали сме пано модел Тера с ширина около 2,63 см, но може да поръчате до 3 метра през 1 см. Разстоянието също може да изберете по ваше желание. Тук сме монтирали плътно, въздуха не циркулира и няма абсолютно никаква видимост. Разстоянието между тези ламели е 2 см, което придава лек визуален ефект и циркулация на въздух. Тук разстоянието вече е повече, 6 см, най-отгоре е 10 см. Ширината на самия ламел е 10,8 см. При поръчка на сайта може да изберете по желания разстояние между ламелите до сантиметър и до сантиметър, между 40 см и 3 метра ширина на пано.